Ето го. Днес не Себър, утре на Рапотано, а в други ден, кой знае къде. Колко му трябва на човек да е щастлив. Чичо Манчо, снехте! Тига бе. Майка ти, баща ти, къде са? В София са. Ще дадат по-късно. Значи сам си. Сам си, значи. С Кирчо съм, с техните, не? Аз му меря разстоянието да снече от 10 крачки. Хем цветна. Ти с Леля си и Калица? Не, сам съм. Малко командировка си. Това момиче ме питаше къде е музеят, а съм... Тогава чао! Чао! Чао. Ай, Кире. Ай. Па като се видиме, пак ще те снема.